И Никола Спасов отново тук до нас с адмиралската униформа, може би. Да, и с дъщеря ми. С дъщеря ви? Да. Ви, какво мислите за успеха на баща си? Мисля, че си го е заслужил абсолютно и съм много, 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 много радостна за него. Това за мен е повече от прекрасно. Ти три да празнувате заедно с тях сега? Аз си празнувам откакто съм си родена с него, но да, да, той ще си празнува със своите колеги, аз ще си празнувам... Всеки на месото си за тази вечер, в крайна сметка. Предстоят ли много празненства тази вечер? Тогава хванаме автобуса. А? Предстоят ли много празненства тази вечер? Еми, поне ще бъде страхотно. Така поне си мисля. Всички ни чакат във Варна и на мене ни се иска да го изпразнуваме. Тега сериозно тази вечер. И хората всички, които ни чакат, всички заслужават просто това, което се случи тази вечер. Беше една неповторима вечер. Няма да ви задържам повече, оставам ви да празнувате. Да, благодаря ви. И аз много съм щастлив. Просто нямам думи как да изразя задоволството си от начина, по който изиграха момчета. Всичко добро.